За нас от Lotus е удоволствие да имаме нов отбор в сериите GT4 с такъв млад и талантлив пилот. Ще участваме с нашия изцяло обновен автомобил Lotus Evora и сме готови да се представим достойно в това изключително конкурентно състезание. Очакваме с нетърпение да работим с теб и да доразвием твоите умения да пилотираш. Можеш да разчиташ изцяло на нашата техническа помощ. За тези 2 дни, в които бяхме заедно, ти имаше възможността да се запознаеш с автомобила, да преживееш първите вълнения и да демонстрираш своя талант на нашата писта. Желая ти успех!